Професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова, Русе. Реализирайте се в творческа и иновативна среда по професии в областта на модата, STEM технологиите и услугите за личността. Заемете своето място след завършено основно образование в специалностите. Моден дизайн – дуална система на обучение. Конструиране, моделиране и технология на облекло от текстил – дуална система на обучение. Производство на облекло от текстил – паралелка с недостиг от специалисти на пазара на труда. Организация и технология на фризьорските услуги. Организация и технология на козметичните услуги. Дневна форма на обучение. Професия козметик. Художествена тъкан. Професия художник приложни изкуства. Защитена професия. Заповядайте в модното училище на Русе. Ние обличаме духа, а не само тялото си.